En ama que dos catalová od Šaško Žokera. Do. Odmah za nešto svi prijatelji. Ja to И така, дами и господа, продължаваме специално лично от младоженеца за най-готиня кръстник на Балканския полуостров, да бъде жив и здрав. За всички прекрасни гости специално Девятко. Девятка. DJ Otrova. Yes. Да бъде жив и здрав, и аз съм кръстник.